844 дела са разгледани през 2017 година от магистратите в Шуменския административен съд. Председателят му Росица Цветкова отчете увеличение на делата, свързани с оспорването на подзаконовите нормативни актове, издавани от общинските съвети. За 2015 година тези дела са били 3. Броят им е станал 16 през 2016 година, а през 2017 вече са 59. В тези дела влизат наредбите, общинските наредби. Значи, не само на територията на, нали, на община Шумен, а на територията на всички общини в областта. Влизат правилниците за организация дейността на общинските съвети, както и имаме протести срещу заповеди на кметове за учредяване право на пристрояване въз основа на наредбата за общинската собственост на съответния общински съвет. Значително е увеличен броят на делата, образувани по Закона за управление на средствата от европейските фондове и по Закона за подпомагане на земеделския производител. Това са много обемни дела и с много висок интерес, тъй като обикновено държавата претендира възстановяване на абсолютно всички като размер помощи, които са дадени на заявителя. През 2017 година в Шуменския административен съд са свършени общо 744 дела. От тях 92% са приключени в 3-месечен срок.